Поделих ти го на вайба. Си пълна анимация. Малко слабо осветлението тук. Та види, това е така кръсница. Каква си диване е. И кръсниката та видите. Но люлката била на батерия. Знаеш какви батерии ще ви дам? Това, голямата батерия ми от време на време излиза. Това е... Как се каже на батериите, на акумулаторите вътре. Фулвент ли ко беше? Излиза и дреслента. Спри са да ти вземем интервю, моля така. Дя ден свинско. Мяу. Ай, че стане голям клипа.